Това, което виждате, са накрайниците за котешки ногти Softclaws. Един изключително популярен продукт в западната цивилизация години наред. Изобретени са от ветеринар през 1990 година като алтернатива на ампутацията на фаланги. Нещо, което между другото е забранено и от българското законодателство. Добиват изключителна популярност, изключително ефективни са, всъщност ефективността им е 100% и се постига моментално след прилагането им. Моят опит с тях е 4 години, животното продължава да се чувства чудесно, ефектите от дрането продължават да са нулеви, както по хората, така и по къшнината. Softclaws се произвеждат в различни размери и различни разцветки, за да удовлетворят различните потребителски вкусове, разбира се. Тук в момента примерът е с розов комплект в размер medium или средния размер. Това е най-масовия размер, той е подходящ за почти всички възрастни средностатистически породи котки. Животните в общия случай не усещат наличието на накрайниците. Разбира се, необходим е известен период на адаптация, както за животното, така и за стопанина. Но след това нещата се получават малко като в приказка. Всеки комплект Softclaws съдържа 3 компонента. Първия са накрайниците. Втория компонент е лепилото. То е с ветеринарна формула, цианмакрилатно, нетоксично. И третият компонент са конусите за апликиране на лепилото. Самия процес на поставяне е изключително лесен, може да се извършва в домашни условия и такава е и целта на тези домашни комплекти.